Здравейте! Са прогнозите за утре, защото много разочароващ днешния ден. Просто нямам думи. Един гол на Румъния ни лиши от победа в вчерашния фиш. Аз имах и друг фиш, където бяха с 5 мача. И естествено, единия беше само гол на Румъния, дори не да си ги разменят с много хубави коефициенти, но и той избяга. И още един матч имах, където бяха за мачовете от Африка. Играеме следното. Ескилски ме в Швеция срещу Олимпик. Тук имаме голяма разлика в класите и в класирането. Тези са нагоре домакините, другите са отдолу, плюс това са с добра форма и си бият в директните двубои, така че тук мисля, че би трябвало да си стане тая единичка. Затова я играме. То 1.65 не е нещо, кой знае какво, обаче си е коефициентче все пак. Следващия матч е за купата в Финландия. Там Интер Турку срещу ТПС Турку играят и това е за купата. Тук мислех, че даже му останат и гол да разменят, обаче тъй като са много големи разликите в дивизиите и затова реших да го играя 2.5. Но въпреки всичко си мисля, че може да се случи гол, защото е за купата и там стават, както знаете, различни чудеса. Играеме, но тук класите е много голяма и си мисля, че Интер Турку ще си бие без проблеми. Затова го играеме така Интер Турку с над 2.5 гола в матча. Коефициент е 1.82, т.е. 1.30 и някакво, така че тия по 1.30 бягат, между другото. Така че ако искате тук си играйте само на 2.5, ама пак коефициентчето не е кой знае какво, ама пък 2.5 мисля, че си е сигурно, защото дори и да стане изненадка, тя няма как да мине без голове. Следващото, което играеме, това е матч отново в Исландия. Играме Викингур срещу Стярнан. Тук даже и 3.5 е reasonable за лог, също така и двата да си вкарат, но за YouTube го играеме сейф. Аз си го играя на 3.5 иначе, но тук го играеме сейф на 1.44. Коефициентчето е прилично, предвид, че имаме още няколко в комбинация, така че може и да стане. Това е Исландия, това отново е купа. Те в купата се шият голове, така че няма проблеми. Следващия матч, който това е в Египет. Тук очаквам, между другото, да си разменят по няколко гола. Нещо от сорта на 2 на 1, 3 на 1, 2 на 2. Мисля си, че керамика ще бие, но за всеки случай ето по този начин. То е 1 хикс, иначе единицата е 1.92, между другото не е никак лоша да се играе тя. Ама така ми харесва повече. Смисъл на 2.20, на 2.5 гола само, чистичко, така че каквото и да стане и хикчи, и госта да си бие, нямаме проблеми. И последния матч тук е срещу Сен Йоан и Оло. Тук какво игра? Игра двата да вкарат и 2.5, коефициентчето е 2, което си е доста прилично, ще си умножи както си трябва. И тук правим около 20 коефициент с това фишче. Защо играеме така? Защото тия помежду си постоянно си вкарват голове и те мачовете доста често, между другото, те са 50-50 на 3.5 и на 2.5, между другото, и с размяна на голове. Аз ще си го играя чистичко този матч, също с исландците по 3.5, пък да видим. Тъй като 3.5 е 2.6 коефициент, което доста така по-притегателно, няма търсиме и размяна, а пък и на исландците над 2. Тук си направихме 5 и нещо коефициент, че имам там още 1-2 мачлета в Африка и като сложиме още един в Египет и ще сглобим 1-2-30 коефициент, така с приятни мачове, пък да видим. Като цяло, ето това ще е за YouTube утре. Ако не ви харесва някой матч или нещо ви смущава, в смисъл съвсем спокойно може да избегнете и да махнете. Примерно, където са и тук добавките, двата да вкарат и 2.5, може да оставите само едното, може да си ги оставите и двете, може и нито едно от двете, може да си махнете и матча, ако не ви харесва, разбира се. Моят съвет, ако ще пипате някъде и ще махате, може би тук на Интер Турку, въпреки че пак ви казвам, тук играеме отбор с дивизия разлика. Нали? И затова го изложих. Иначе тия по 1 и 3 домакинските
освен ако не съм много сигурен, гледам да ги избягвам, защото днеска видяхте на 1-2 срещу 12. Мислих да го играя двоен шанс в интерес на истината този матч. Щеше да даде 4 нещо коефициент, щеше да си излезем след тази победа 1-0, обаче пак търсих си сигурност. 2 коефициент за гол също е доста приятно и затова. Но какво да правим? Румънците очаквах се нещо да направят. Я статично положение, я контратака да изненадат. Едно голче не съм искал да бият. Нали, въпреки, че ги играх, нали, комбинация да си бият. Все пак този 10 коефициент трябваше да го уважиме. А пък и го комбинирахме с доста добър матч, нали, двойката на Турция, тъй като двойката на Турция си ми беше така сигурна. Вие видяхте, аз ви поках на 3-4 фиша си я хващам нея. Обаче сега не мога да пиша навсякъде, защото един матч няма как да го сложим навсякъде, но anyway, живота продължава. Всичко хубаво, чао, до утре.